следващата среща, която ще наблюдаваме в категория 78 кг. Между Владислав Генов от Pitbull Smart Side срещу Владимир Павлов също от Mad Side Jiu-Jitsu. Това е, ако не се лъжа, финала на категория 78 кг. Владислав Генов, може би най-добрият ни български състезател в тази категория 78, професионален ММА състезател, многократен шампион по граплинг на България, както и на международно ниво. Опит за събаряне на Павлов. Влади се опита да контрира с гилотина. Изтърва гилотината. Сега наблюдаваме бътърфлайт на Генов. Има вече един андърхук. Прибрава и другата ръка под мишница. Просто това, което трябва да направи, е да легне на една страна. Предпочита да комбинира с сингъл лег. Както казах по-рано, суиповете от типа sit-up sweep, ставащи суипове. Виждате, не пуска крака. Има матч с Влади на първият граплинг суперфайт в България. Познавам го добре, доста плътен състезател, доста прешър, много добри събмишъни на краката, както виждаме сега ще комбинира с събмишън на крака. В момента търси ни слайсър, калф слайсър, отказа се, ще смени на крака от другата страна. Пробва сега да изолира първоначалния крак за хилхук. Има оплетането на краката и страхотен вътрешен хилхук на Генов. Доста грамотна защита имаше и от противникът му. Трябваше на няколко пъти Влади да сменя посоката, да сменя захвата. Грамотна защита имаше на противникът му. И победител в категорията Владислав Генов. Сега отново ще наблюдаваме Петър Пенчев, състезателят на Крингу София. Както казах по-рано, той е и активен треньор срещу Теодор Николов, състезател на Pitbulls. Това е финалът в категория 66 кг напреднале. Случват се отново двамата състезатели, никой не бърза. Опит за тегдаун на Николов. Успя да избута едната ръка, да влезе под мишницата. С андърхук веднага да свлече Пенчев на земята и сега Пенчев се опитва да затвори гарда. Николов от своя страна държи таза си надалеч. Предпочитате да влезе в халфгарда. Моментално бръкна под главата, но също и Пенчев от своя страна има не лош захват. Подпищава на Николов, където ако успее да вземе андърхук, може да използва андърхука с захвата на пищява да пробва да реализира свип. Николов от своя страна много правилно е хванал ръката на Пенчев и е изолирал възможността Пенчев да атакува андърхука. В нелоша позиция запасен Николов. Успява да прекрачи главата. Също така оттам може да пробва да реализира събмишън, душене с гилотина или да използва захвата под ръката, тръгне за кимура или армбар. Тя да мине гарда Николов, ляно на стомах, което прави възможността за връщането в гард по-трудна. Пенчев от своя страна също работи правилно, като през цялото време отделя таза си на задния шримфа, но тук допусна грешка, когато през минаването си на костенурка легна на външната страна, а не на вътрешната, и това моментално даде възможност на Николов да вземе сайд контрол. Но както казах, Rio Grappling Challenge по-рано е правилник, в който
поне в началото позициите като точкова система не се толерират, въпреки че се гледат като активност. Сега Пенчев отново виждаме с висок затворен гард. Ще пробва да бърка под краката, евентуално да изолира някоя от ръцете. Използва Николов просто инерцията на въртенето, за да мине гарда отново. Сега е в нелоша позиция да премине задушение север-юг или да пробва да изолира една от ръцете. Слага коляно на стомах, което отново ще затрудни връщането на гард на Пенчев повече. Пенчев прави правилното нещо, като пробва да изолира стъпалото, за да го вкара в халфгард. Успява до момента. Трябва да внимава да не бъде атакуван за гилотина. Успя Николов да изолира една от ръците. Доста добра позиция за армбар. Пенчев прави правилното нещо, като се опитва да прекрачи през главата, само трябва да успее да изкара ръката си от захвата, но не успя. И победител в категорията Теодор Николов. Сега наблюдаваме отново среща на Йордан Божичков. От Питбулс срещу Марио Стефанов от Болитим. Божичков успя да реализира две победи с събмишени на краката. Марио Стефанов загуби първата си среща от Роман Мюер. Тук отново са на схемата всеки срещу всеки. Ето видяхте, предупредени са двамата състезатели за активност от съдята. Както казах, и идеята на организаторите на Submission Challenge 7 е по-агресивна игра. Опит за тейкдаун на Стефанов. Опита Божичков да контрира с гилотина. Изтървая, веднага предпочете да играе инверсия отдолу, да пробва да изолира един от краката за Submission, нещо, което до момента му донесе успех. Submission-ите на крака. Стефанов се опитва да изолира един от краката, за да тръгне евентуално, да една страна пасва гарда. Божичко се опита да
тръгне напред, за да хване един крак за събаряне. Съответно беше контриран с Про и хванат на оглавник. Да видим там какво ще избере Стефанов. Много добра игра от гард на Божичков. За скок за армбар или триъгълник. Рано спрян. Много са в бътърфлай гарда на Божичков. Опитва той да натовари Стефанов на бътърфлай гарда напред, за да се опита да поеме тежеста с бътърфлай куките, евентуално да избере страна, на която да го свипне. Външна Диларива. Стефанов се опитва да премине гарда, но за да успее да си осигури страната, трябва да се отърве от външната Диларива първо. Сега трябва да внимава да не му бъде направен калф слайсър от тази страна. Успя да защити, хвана гилотина от своя страна. Успя Стефанов да вземе гърба в момента. Излязаха отвън двамата състезатели, ще бъдат рестартирани. Стефанов да премине гарда, опитва да заметне краката на една страна, но след това според мен не слага допълнителния прешър, който му трябва, за да успее да затвърди позицията. Само движи около него, но не натиска. Степ на Стефанов. Сега е в нелоша позиция за овър андър. Предпочита да премине на дъбъл андър. Отказа се обаче. Ето сега е в нелоша позиция да защипи кръка, който е свалил на земята, и за да премине на лек драк. Остави отново възможност на опонента си да направи скрамбъл. Хванал е обаче нелоша позиция за анаконда и успя Стефанов да завърши. Thank you.
сега отново наблюдаваме среща в 78 кг. Владимир Павлов срещу Емил Типавичаров от Open Mat. Опит за тейкдаун. Почти успешен. Реконтриран от Павлов. Се премине гарда в момента Павлов. Пробва да изолира единия крак. Съответно опонентът му се опитва да закачи с единия си крак Диларива. Доста експлозивно преминаване. Моментално с захват на главата. Качане, далечко беше Павлов. Отново се опитва да премине гарда. Отново е близо. Пак ще пробва захвата на главата, този път може би ще е такова отдушение. Предпочете да играе коляно на стомах, за да елиминира възможността на противника си да го върне в гарда. Както видяхме, противникът му има доста добър гъвкав гард. Сега опит за отдушение, неуспешен, може да пробва да изолира едната ръка да премине за сабмишън, това и прави. Сега може би ще видим атака за Хилхук, точно така на Павлов, рано защитен. От Емил Тъпавичаров. Отново успя Павлов да премине гарда. Получава указание от ъгъла си да бръкне именно под крака. За да успее да изолира един от краката и да атакува евентуално отново сабмишън. Опитва да прискочи. Ето сега атакува вътрешен хилхук и страхотно завършване.
Влади Кънчев в неговия ъгъл, също един от успешните ни ММА състезатели, му даде правилното указание да уплътни крака повече и директно да атакува хилхука. Съответно това му донесе и победата. И сега наблюдаваме най-тежката категория. Плюс 92 кг напреднали. Кристиян Попов, може би най-успешният ни ноги състезател в България, граплинг състезател срещу Виктор Пейгорски отново от Туисте Джужицо. Кристиян Попов, известен с играта си на крака. Даже може да се каже, че Кристиян е един от най-добрите специалисти в Европа в играта на крака. Миналата година на квалификациите за ADCC етап на един от най-добрите полски състезатели до този момент, считан за най-добрия леглок специалист на Европа с бигневтишка. Кристиян успя да го победи. Също Кристиян е и българският състезател, стигал най-близко до спечелване на квота за голямото ADCC. Сега се наблюдавахме страхотна комбинация за гилотина на Попов. Успява да държи Виктор в защита, принуждава го да играе през цялото време на костенурка. Пробва опит за гилотина, разбра, че захвата му не е достатъчно добър. Веднага се изправи отгоре и продължи да го държи на костенурка, което, нали, показва опитът му. В такива правилници добре контролира таза с дясната си ръка. През цялото време кара Виктор да работи, което съответно го мори, отделно го държи в защитна позиция през цялото време. Според мен Кристиян се опитва да го обърне на една страна, за да заеме сайд контрол или отново да търси душение. Не рискува да тръгне за гърба. Виктор доста по-тежкия видно от двамата. Категорията е доста, ако мога така да кажа, обединена. 92 кг и нагоре. Познавайки Виктор, той е най-вероятно над 100 кг в момента, докато Крис, не вярвам да е повече от 95-6. Сега доста добър захват има Виктор на крака. Може да се опита да свлече Кристиян, обаче влезе в крусификс. Кристиян много хитро използва краката си, за да опита да захване крусификса. Сега рови за дарсчок. Да видим дали ще успее да го завърши Кристиян. Възможно е Виктор да му дойде малко голям, но не. Близо беше да си хване ръцете. Това, което се опитва да направи Кристиян в момента, е да направи захват с двете си ръце близо до главата на Виктор, като с едната си ръка хване бицепса си и затегне. Предпочете да не рискува. Виктор, видяхте просто колко силно физически човек е. Успя да го вдигне и да се изправи. Отново са на крака и двамата. Виктор също е не по-малко опитен. Както казах, европейски шампион на сини колани тази година в Рим на ноги. Успя да стане бронзов медалист, ако не се лъжа. Той също участва в тази годишните квалификации на ADCC, където за нещастие още в началото се удари в фаворита и този, който спечели категорията, е ударив на Еф Якудза. Отново опит за събаряне. Лесно спрямо от Попов. Сега ще видим какво ще избере. Според мен може с краката си да пробва да защипи единия крак на Виктор и да седне назад за банана сплит. Да пробва да изолира една от ръцете. Един от краката, извинявайте, по този начин. Като защипи близкия крак на Виктор с неговите два. Да, това и прави точно. Изолирал е вече с единия си крак, има и втория. Сега ще пробва да направи вид локдаун под крака на Виктор. Виктор успя да асимилира позицията и да изкара крака си. Или ще пробва същата атака Попов. Да, опита да се завърти, но Виктор успя да изкара единия си крак и да предотврати.
Името още на тази позиция се казва The Track, която дава доста възможности за ключове на крака, за банана сплит. Сега Попов отново е в топ позицията. Просто Виктор е доста силен физически човек. Трябва да се завърти все още по корем, докато е свеж. Крис естествено играе много хитро, доста икономично. Бърза, отново е в не лоша позиция да пробва душение, предпочита да контролира таза. Опитва според мен да го изсипи на една страна, за да вземе по-доминираща позиция, сайд контрол. Но ще пробва според мен да мине за трак. Това, което му трябва е да успее да защипи единия крак, както прави в момента, да прекара втория и да направи локдаун на същия крак, за да може да се превърти напред. Но това понякога е доста трудно срещу по-голями тежък опонент, особено когато играете ноги, където плътността е по-малка, тренето е по-голямо заради пътта. Няма част на, както е примерно при играта с кимоно, да се хванеш за нея. Но ето сега Кристиан най-накрая успя да го сложи на едно рамо, където ще вкара повече прешър. Може би ще опита да мине халфгарда или това е не лоша позиция да пробва да тръгне за събмишън на крака. Ето както видяхме и че прави. Опита да изолира крака за хилхук. Виктор успя рано да разпознае позицията и откопча краката си. И там дали се показа опита и на двамата състезатели. Кристиан веднага успя да остане отгоре. Почти да не играе за хилхука. Сега отново успя да мине гарда, но Виктор отново се завъртя на костенурка. Ще бъдат рестартирани в центъра. Ето сега виждаме Кристиан избра да пробва да играе за гърба. Предпочете отново да остане отгоре. Определено с такова протичане на мача според мен ще вземе победата. По-активния от дваната. Виктор още от началото на мача е само в защита. Трудно му е да навакса с темпото. Притеснява се, разбира се, и за събмишаните на крака. Попов, както казах по-рано, много добра игра на крака, свикнал да ги търси от всяка ситуация. Тук вече е на път да изолира хилхука и успя да изолира вътрешния хилхук. Добър матч на двамата. Видяхме няколко добри атаки, добри защити. И сега ще наблюдаваме матч дамите. Категорията е минус 56 кг. Биляна Николаева от Тим Гринго. Срещу Велизара Иванова от Сандив Тим. Това се води първа среща в категорията. Те също ще играят всяка срещу всяка и победът на и номерът на победите и загубите ще бъде сумиран. Тази, която е с най-голям брой точки, ще бъде първа съответно. Така работи схемата, когато играят всеки срещу всеки. Наблюдаваме и двете състезателки са в клинч. Никой не предпочита да пугне гард.
Забравила едната дама фибата си, това разбира се бяха спрени, била махната за безопасност. Може нещо такова да нарани някоя състезателка, както и при децата понякога се случва. Да се махат всякакви такива приспособения за държение на коса. И след това ще започнеш с категория да изиграваме всички полуфинали. Така че почваме с категория 72 кг. Така че да създателите ще имат... Опитват всички двете дами. Добра работа в клинч наблюдаваме. И Биляна успя да реализира добра подсечка, да се бори противничката си, може би нямаше да е лошо да опита да избегне затворения гард. Сега трябва да внимава на крака е, трябва да използва това, за да отвори гарда. Успява Иванова да бръкне под крака. Може да използва този захват за свип или за атака за сабмишън. Николаева от своя страна прави правилното нещо, като е сложила коляно в центъра. Сега просто трябва да опита да увеличи прешера с ръцете. Евентуално да изолира едното коляно, за да включи е гарда. За Кимура на Иванова. Рано разпознат от Николаева, отново е сложила коляно в центъра. Просто трябва да опита да се завърти към едното си рамо, да избута коляното или да се изправи, за да не рискува да бъде атакувана за армбар и триъгълник, за да отвори гарда. Отново се изправиха и двете състезателки. Може би няма да е лошо да сменят стратегията. Опит за подсечка отново на Биляна, преди малко беше успешна с събарянето си. Според мен по-активната от двете състезателки. Държи по-високото темпо, което в очите на съдиите ще е активност за нея. Ако се стигне до реферско решение, според мен е направила достатъчно, за да спечели мача. Иванова, ако иска да спечели, според мен трябва да дигне сега в последните минути малко темпото. Край на редовното време. Сега ще видим какво ще решат съдиите. Точно
ще има игра за златна оценка, която отбележи първа, тя ще бъде победителка. Биляна в редовното време имаше успех с събаренията. Какво ще успее да направи сега? Иванова от своя страна може да реши втората част да е по-агресивна, да опита и тя събаряне. Биляна в момента беше в доста добра позиция да пробва да вземе гърба, не успя да се възползва, обаче Иванова много добре контрира с андърхук, за да успее да излезе от позицията. Трябва според мен да пробват и двете играят в момента за златна оценка, да рискуват, да пробват да отбележат точка. Лео Николаева е по-агресивната в моите очи. Тя диктува темпото на играта. Иванова предпочита да пълни гард. Сега е момента да се пробва да се играе за позиция и това според мен ще бъде оценено като свип за Иванова. Трябваше Биляна да сяда. Да, беше оценено като свип. Случва се понякога да се направи такава грешка.